това видео ще ви покажем как да използвате смарт приложението Tuya с или без дистанционното в комплекта. Монтирайте осветителното тяло в обсега на Wi-Fi мрежа. Свалете приложението Tuya, създайте акаунт и включете Bluetooth. Преминавайте през режимите, докато светлината започне да премигва. Добавете устройството в приложението. За да активирате дистанционното управление, изключете осветителното тяло за 1 минута. Включете осветителното тяло и задръжте бутон А в рамките на 5-6 секунди, докато светлината премигне. За да работи дистанционното, не премахвайте устройството от приложението.